Идеята Иван Гешев да си тръгне от поста дойде и от ДПС. Идеята за внасяне в ВСС за отстраняването е да, добра идея, защото в момента има създадено напрежение. Виждаме, има създадено напрежение в обществото и това напрежение трябва да бъде преодоляно по един или друг начин. Възраждане отговориха. Те отдавна искат смяна на обвинител номер едно. Ние това нещо говорим от няколко години. Радваме се, че ГЕРБ започва да мислят най-накрая като Възраждане. Благодаря. Защо заявката на ГЕРБ идва сега, попитаха от Има такъв народ. Интересна е, как да кажа, еволюцията на някои политически партии по темата. Желанието е, как да кажа, от 3 години на българското общество. От БСП запазиха мълчание за идеята Иван Гешев да бъде отстранен.